Само за един ден. Най-ново за това. Аз се връщам утре. Тим на екскурзия. Зна се, че се връщам. Айде, чао, месе. Това е екскурзия. Ама нали каза за един ден, бе? Уф, тос Николай е шубия. В сия кучета сега, какво да го правя това пес? И направо сега трябва да го храня, да го гледам. Ей, къде е кучета? Не, не, не да пикачи там! Шо има сега? Ако пак ще пикаеш, само ще чистиш. What the fuck? Какво правиш, бе? Маша. Абе, лято да е долу. Нима нахални. Ванка, знаеш ли къде мога да си взема куче?